Георги Петков поставя началото на може би последната атака на Левски за първото полувреме. Гара Дембеле, добре към Дарко Тасевски, задържа Дарко Тасевски. Дембеле тръгва, хубаво подава на Дарко Тасевски и това е 1-0 за отбора на Левски. Прекрасно подаване на Дарко Тасевски към Гара Дембеле, който в добавеното време на първата част открива резултата. Много груба грешка в центъра на червено-черната отбрана, от която се възползваха сините. Отлично подаване на Дарко Тасевски. Вижте още веднъж колко хубаво в коридор изведе Гара Дембеле и той праща топката във вратата на Боян Пейков. Закъснява Атанас Атанасов да покрие Гара Дембеле. Лакчев също остана далеч от ситуацията. Закъснял шпагат на Дарко Савич. Така Левски повежда с 1-0. Много интелигентен пас обаче на Дарко Тасевски, който е с основна заслуга за това попадение. За Гара Дембеле остана по-лесното. Боян Пейков. Тасевски. Гара Дембеле за Жуазиньо. Удар на Жуазиньо. Пейков със сетни усилия успява да отбие. След това Гара Дембеле не можа да вкара гол при добавката. Васев. Той на практика няма друг избор. Удар сега и 2-0 за Левски. Гара Дембеле прави резултата. 2-0 за сините, като от нищото дойде този гол за домакините. Заспа отбраната на Локомотив София и Гара Дембеле взривява трибуните на стадион Георги Аспарухов. Левски до голяма степен реши изхода на този двубой. С второ попадение на Гара Дембеле сините повеждат на Локомотив София с 2-0. Ясен Петров вече е далеч по-спокоен, отколкото бе през първото полувреме, когато неговите футболисти не успяваха да отбележат. Ето вижте от никаква ситуация на практика. Червено-черната защита не се ориентира и тук Дарко Тасевски свърши отлична работа. Вижте как се пребори за високата топка и с глава я чукна към Гара Дембеле, който с удар от воле прати топката за втори път във вратата на Боян Пейков. Много груба грешка в защитата на Локомотив София. Вижте как Лакчев бе надскочен от Дарко Тасевски. Савич закъсня да покрие Гара Дембеле и за него не даде известно продължение, тъй като играта бе прекъсвана на няколко пъти. Дерека Самоа тръгва в атака за Локомотив София. Лесно загуби топката. А сега пък Владислав Романов подходи доста аристократично, за да може отново сините да тръгнат напред. Има ли сега дуспа? Да! Това е дуспа за отбора на Левски. Мюлдер бе съборен в наказателното поле и Стефан Спасов посочва точката за изпълнение на 11 метров наказателен удар. Само в рамките на 5 минути домакините нанесоха своя удар. Вижте как наистина Лакчев задържа за фанелката Дъсли Мюлдер. Ето как напредна Дъсли Мюлдер. Виждате начина, по който Лакчев се бори. Винаги има известна суматоха преди изпълнението на дуспа. Боян Пейков застава на голлинията, а срещу него Гара Дембеле. 79-та минута. Левски има възможност да поведе с 3-0. Удар на Гара Дембеле и това е 3-0 за сините. Гара Дембеле прави хет-трик. А Левски повежда с 3-0 на Локомотив София. Разочарование е изписано на лицето на футболистите на Локо София, но няма как. Едва ли заслужаваха да получат чак 3 гола във вратата си, но и играчите на Димитър Васев трябва да признаят превъзходството на Левски в този двубой. Сините вървят към заслужена победа срещу Локо София, а Ясен Петров използва възможността да направи втора смяна в своя тим. Петров. Върната е топката, удар, получи се рикошет и ето че Локомотив София връща един гол. Много интересен стана матча в последно време. Преслав Йорданов, ако не се лъжа, бе футболиста, който отправи изстрела, получи се рикошет, нямаше какво да направи Георги Петков. Ето още веднъж, точно така, Преслав Йорданов отправи удара, получи се рикошет и Георги Петков остана безпомощен. Виждате още веднъж Владислав Романов асистира на Преслав Йорданов, чието удар рикошира в тялото на Шакиб Бензукан и излъга Георги Петков.